да е жив и здрав и от тук нататъка все по-често да ни дава поводи да го каним. Има някакви обаждания, но конкретно нищо не е стигало до мен, нито в клуба е дошла някаква официална оферта, така че мисля, че до лятото ще остана в Ботев. Чета и аз така, че няколко отбора постоянно пишат за някакви отбори, но казвам, че няма абсолютно нищо конкретно. Все се кажа, че офертата към вас е много е. Имало е, но мисля, че предното лято, сега от това лято никой не ми е занял нито от Тодогорец, нито от ЦСКА, така че мисля, че ако е имало нещо, е било през миналото лято. Аз обичам Ботев, винаги съм го казвал, просто харесва ми там обстановката, всички ме обичат, така че мисля, че на този етап не бих сменил Ботев с друг български отбор. Ако е някой отбор от Германия, Италия, който е назад в класирането и имам оферта от Фенербахче, бих предпочел Фенербахче, макар че Турция не е като Италия и това, но самият отбор като история и като клуб е много по-голям от някои от по-долните дивизии, от по-долните отбори в дали в Италия или в някой друг отбор. Аз обичам италианското първенство. Да, ако имам и аз такава оферта, бих приел. Така че може би италианското пресло на мен най-ми допада и аз съм фен на италианския отбор, така че дай Боже от лятото и аз да имам някоя оферта от Италия.